Здравейте, хора! Идвам, за да ви отговоря на въпроса какво се случи с зайчето ми Шиши, която влезна за спешна операция в сряда, тъй като абсолютно всички ме успамиха в TikTok, Instagram и Facebook с въпроса как е зайчето. Както знаете, поради кървене в матката, за тези от вас, които бяха тогава в лайва ми, тя се наложи да влезне за спешна операция за премахване на матката и яйчниците. Денят тогава беше изключително тежък, защото то не беше хвърчене по рентгени, защото те не бяха сигурни каква е причината. Мислеха си, че първоначално е може би калани в бъбреците. Но да, стигна се до причината за кървенето и трябваше да се влезе за спешна операция, която, нали, заедно с себе си има рискове. Предупреждавам, че видеото няма да е най-лекото нещо за гледане, тъй че имайте си едно на ум, преди да продължите нататък. За тези от вас, които може би не знаят, нали, един от огромните рискове при операции, каквито било манипулации при зайците, ако се налага упойка, е след тази упойка тези зайци аджба ще започнат ли да ядат. Тъй като понякога те не започват да ядат и доста даже е често срещано, при което те или умират от глад, или се налага евтаназия. Което на мен ми беше the breaking point и причината, поради която аз ревах, защото без операция умира от кръвоизлив. С операция шанс тя да не прояде отново. И да, и аз бях тотално щета, както се сещате. Тежко ми беше, тъй като аз трябваше да съм човека, който взима решението. И просто казах, давайте, оперирайте, предпочитам да имаме шанс да си я върнем вкъщи жива и здрава. Вкараха я за операция, отидах, занесах абсолютно всичките неща, които тя обича да яде, защото трябва да й се предизвика апетита. И започна чакането. След като я вкараха за операция, прибрахме се, мъжа ми отиде на работа и тогава всички знаем вече какво стана. Пуснах се на лайв, защото ми трябваше просто с някой да си говоря, да се разсейвам, защото аз бях развалина. И искам да се възползвам и даже от момента да ви благодаря на абсолютно всички, които бяхте тогава там, за милите думи, за подкрепата. Оценявам го много, успокоихте ме, помогнахте ми. Беше по-добре от това аз да седа сама и да рева като ненормална. По средата на лайва ми звънна телефона и беше ветеринария, че в случая операцията на зайка е приключила преди известно време и са се опитали да й дадат храна, но тя отказваше храна. След лайва, може би 20-30 минути след това се свързах отново с клиниката и ги помолих, нали, ние сме и семейството, в крайна сметка може ли да опитаме да дойдем ние и да й дадем храна, тъй като бих очаквала от моята ръка да вземе храна, но не и от чужда. Беше ми отказано и то с думите, ние сме професионалисти, ние много добре знаем какво правим, няма нужда и беше това. Клиниката затвори в 8 часа вечерта, като тя остана там на системи през вечерта и чакахме следващия ден. На следващия ден звъннаха ми сутринта или към обяд и ми казаха, че тя все още не яде. При което, очевидно, аз се притесних, но в този момент те ми предложиха, ако искам вечерта към 6 часа да отида и да я взема и да пробваме да си оставим вкъщи при нас, да видим дали ще яде. Минава се 5:30, става 6 и ние отиваме в клиниката, за да я вземем. От клиниката ни казаха, че тя все още не е яла. Потенциално възможно е да си отхапала много малко от една от свежите ябълки, тъй като те уж събуждат апетита, но не беше яла все още, вече над 24 часа. Беше кофти да го чуя, притесних се много, но имах надежда, че в момента, в който се приберем, тя ще знае, че е у дома и ще яде. Тъй като ми се наложи да отида да напазарувам, нямаше нищо за вечеря, оставих зайка с клетката при майка ми и отидахме с мъжа ми и детето до магазина, за да не я влача все пак и нея с клетката. Майка ми звънна, докато бях в Kaufland и ми каза, тя изяде една боровинка, което е прогрес. Нали, изяде цяла боровинка. Бедна ви е фантазията как след пазара в Kaufland ние просто хвърчим да отидем при зайка. Влезнахме в апартамента на майка ми и тя просто си беше наместила под масата, легнала. Опитах се да й дам магданоз, тъй като тя обича магданоз. Има храни, които моята зайка умира за тях. И в момента, в който й дадах магданоза, се започна едно ядене.
Няма да ви мъча повече. Шиши е вкъщи, яде и се чувства добре, на антибиотици сме, но принцесата се пребори. И изключително много се гордея с нея, защото си я знам, че е проклета и лакома. Тя обича храната, нямаше как да не прояде. Но да. Тя избяга, иначе щях да ви покажа обръснатия ти корем. То реално самата рана от операцията не си личи, тъй като е зашито и честно казано просто изглежда все едно е наполовина обръсната. Това е. Сложно беше, със сигурност много емоционално. Изревах си очите, но да, всичко мина. В момента е добре, яде. В понеделник сме на контролен преглед, да видим как са нещата. Общо взето деня след като я бяхме взели, трябваше да я върнем в клиниката в 9 часа сутринта, да им кажем какво е яла и оттам да видим какво ще се прави. Но в крайна сметка, като отихме следващия ден, те просто и пуснаха последната система, изписаха я и ни дадаха всичките медикаменти, които трябваше да ни дадат. Сега сме си вкъщи. Играе, тича, яде. Да, малко е стресирана от цялото, но Шиши е добре. Със сигурност нямаше да се справя без абсолютно всички, които бяха до мен в този ден, било то с един позитивен коментар в лайва или просто опитвайки се да ме разсеят и да сменят темата, за да може да се смеем. Също така и приятелите ми, с които излезнах вечерта, за да ме успокоят. Без вас нямаше как да стане. Вие ми запазихте менталното състояние частично. Но да, вече всичко е наред и това беше. Надявам се хубавата новина да ви е зарадвала, защото знам, че имаше много хора, които плакаха с мен на този лайв. Но да, вече всичко е наред. Благодаря ви много, че гледахте. Пожелавам ви много здраве, щастие и усмивки и това от мен. Бай!